Беше пролет на 1987 година, но пролетта не се усещаше в сърцето на баба Станка. Тя седеше на старата пейка пред блока, същата пейка, на която беше седяла почти всяка сутрин през последните 20 години. Бетонният блок се издигаше над нея като огромен шкаф с чекмеджета, във всяко от които живееше нечий живот. Прането по балконите се полюшваше леко от вятъра, сякаш поздравяваше деня. Станка гледаше нагоре. На третия етаж някога беше нейният дом. Там, зад стъклата, преди много години се чуваха смях, детски стъпки и мирис на топъл хляб. Синът й тичаше по коридора, удреше топката в стената и тя винаги му се караше, без всъщност да е ядосана. После времената се промениха. Синът замина. Първо в София, после някъде далеч. Писмата станаха по-редки, а накрая останаха само спомените. Апартаментът продадоха, за да започне нов живот някъде другаде. Но Станка остана. Всеки ден идваше на тази пейка и гледаше нагоре към балкона, на който вече си сушеше чуждо пране. Чужди цветя растяха в саксиите. Чужди хора минаваха зад пердетата. Тя се чувстваше като дърво без корен, изтръбнато от собствената си земя, но все още стоящо. Един малък вятър премина по двора и разлюля тревата. Станка се усмихна леко. Не защото беше щастлива, а защото знаеше нещо, което новите хора в блока не знаеха. Този двор помнеше, пейката помнеше и дори бетонът на стария блок помнеше всички животи, които някога са били тук. Станка погледна още веднъж към третия етаж, после бавно се изправи, подпирайки се на бастуна. И тръгна. Но сянката й остана за миг върху пейката, като последен корен, който все още държи земята.